Хотспот. Ние питаме, вие отговаряте. Кои медии предпочитате? Радио, телевизия? Еми, по принцип телевизия. Телевизията е по-добре. Да, да. Мисля, че телевизията е по-добре. Еми, телевизията, ама слушаме радио. Телевизията. Телевизия гледаме. Телевизия основно. Повечко, но пък и радио слушаме, особено в колата. Радиото. А какво предпочитате по принцип по телевизията да гледате? Ами, то по телевизията, освен за политика, май напоследък няма. Така че на мен не ми е интересно. Ага. И някой филм, някой интересно забавно предаване, това е основно. Да. Научно-популярни предавания. Панорама, може би. Спортни канали гледам. Предпочитам баскетбол, бойни спорта някой да гледам. И това. Но новини и такива работи не слушам. Ми най-вече новините и някой сериал. Някои забавни предавания, концерти и такива неща. Честна дума, най си почивам на елементарните екшенчета. Турски и американски филми избягвам да гледам. Просто няма нужда да мислиш. Гледаш екшен и си почиваш. Много пошто ще има по телевизията, които не бива да се дават. А какво искате повече да дават по телевизията? Какво да се дават? Повече българското. Български песни, български театри, и така, български опери, български кина. Хотспот. Ние питаме, вие отговаряте.